Подготвените промени в Закона за регионалното развитие бяха първата и водеща тема на днешното заседание на Регионалния съвет за развитие на Южен Централен район. Промените са насочени към оптимизиране на действащия сега закон. Промените ще доведат до оптимизиране на системата от стратегически документи в посока на техния брой. От още 400 документа към настоящия момент ще се сведат до 270. Проектът за изменение и допълнение на закона предвижда нова структура и модел на регионалните съвети за развитие, като целта е да се засили тяхната роля. Това предизвика оживена дискусия сред участниците в заседанието. За мен те са реална така стъпка към децентрализация и макар тя да не е насочена към областните администрации, т.е. към регионите на ниво НУЦ 3, все пак да не стопираме процеса тази децентрализация да се извърши към регионите НУЦ 2. Но действително трябва изключително бързо в съгласие да се укрепи административния капацитет на ниво регион за планиране. Проектът на закона все още е на етап обществено обсъждане и в МРРБ очакват предложения до 25 ноември, а промените ще станат факт след като минат през Народното събрание.